Здравейте, аз съм Кирил Танев и преди в моята рубрика Супер Суплементи много често ви запознавах с различни продукти. Напоследък не съм го правил това, тъй като нямаше нещо, кой знае колко ново и революционно, което да излезе на пазара и да говорим само едни и същи неща, нали не е интересно. Сега обаче съм решил да ви представя един протеин. Този протеин не е нов, той е от доста време е на пазара, обаче причината да ви направя това ревю е това, че виждаме постоянно в фитнесите, в магазините, абсолютно навсякъде се продават какви ли не боклуци, които им се казва протеин, пълни с захар, с осветители, с ксантова гума, с какво ли не, и не се представят като протеин. Целта естествено е печалбарството и високата печалба. Протеини, които нямат абсолютно нищо общо с това, което трябва да имат на етикета, се продават в фитнес залите, хората ги пият защото са вкусни, а всъщност пият една сурватка на прах, много добре овкусена. Това е един протеин на Sport Definition, който наистина е протеин, каквито бяха на времето протеините. Сурватъчен изолат, сурватъчен концентрат, без филъри, с грам и половина въглехидрати, типично за такъв тип протеин, с грам и половина мазнини. Абсолютно типична матрица, за разлика от тези, които съдържат по 6-7 грама само захар в доза, да не говорим за всичко останало. Така че моят съвет към вас, изобщо към всички хора, които виждам в залите всеки ден, обръщайте етикета на това, което пиете. Това, че сте член на бара и че човек, който стои зад бара в фитнес залата, ви препоръчва този протеин, защото е вкусен, защото е ягода или защото е бисквита, няма абсолютно никакво значение. Когато търсите качествено възстановяване, когато търсите качествени продукти, обръщайте внимание именно на това, какво има в етикета, какво пише на етикета, всъщност какво купувате, какво пиете. Тъй като може съвсем спокойно да отидете в Макдоналдс и си вземете един вкусен шейк, общо взето ефекта с евтиния протеин на бара на някоя зала е абсолютно същия. Така че търсете хубави продукти, търсете продукти, които имат сертификати, търсете неща, които наистина могат да ви свършат работа в спорта, иначе в сладкарницата всичко е окей. До скоро, ще ви представя и други интересни продукти.